В заложения в програмата за продажба на общинска собственост приход от 500 000 лева от стоматологията, от Продължаваме промяната видяха отново опит сградата да се продаде и то на стойност доста по-ниска от пазарната оценка, която е за над 1 600 000 лева. Срещнахме с зъболекари, осъзнаваме, че това е сграда и то не толкова колкото сграда, ми институция, която има обществено значение. Тя е един от малкото фактори, които все още привличат млади зъболекари да се върнат след като са приключили обучение и да останат в нашата община. А ние имаме демографски проблем, тук нека бъдем честни. И другото нещо, което повече ни притесни, е самата цена, за която е обявена тази сграда. От общината отговориха, че оценка е правена на всеки кабинет, защото става въпрос не за продажба на цялата сграда, а само на отделни части. Те няма да бъдат продавани така директно, а с конкурс. Това означава точно за определена дейност, точно за стоматология. Значи, един стоматолог, който иска да си закупи кабинета, може да го закупи. Съгласен съм с вас, че имате добро намерение, искате да проведете тези кабинети на заболекарите, но там, не знам дали сте запознати, там заболекарите имат друг проблем, че в момента те, закупувайки един кабинет, той най-вероятно няма да отговаря на условията за заболекарски кабинет, следователно те ще трябва да си купят може би 2 или 3, което по наше бързо проучване сред стоматолозите, с които говорихме, по-скоро те вече нямат интерес. Стана ясно още, че разходите за поддръжка на сградата са сериозни, нужни са и ремонти. Канализацията, както на прост език ще го кажа, права и обратна, са тотално за смяна от първия до последния етаж. Включително, ако влизате от задния вход, от към паркинга, долу в подземията има изключителен проблем с обратната канализация. Заместник-кметът на Смолян Марин Захариев пое ангажимент, че предложението за продажба ще се оттегли, ако не постъпят от този момент искания от стоматолози за закупуване на кабинети и след съгласуване с местната организация на Съюза на стоматолозите.